Fortuna Veluto кадифе. Декоративно покритие на водна основа, съчетаващо меки, седефени от блясъци и кадифен допир. За вътрешно и външно приложение. Предлага се в 28 цвята по каталог. При желание на клиента има възможност за изработване на цвят от пастелотонираща система – над 20 000 нюанса. Начин на работа. Последователност на операциите. Предварително подготвената здрава основа се грундира с пастелогрунт за бои. Нанесете за основа пастелоцветен латекс, оцветен в цвета или в тон с Fortuna Veluto. Ефектното покритие се нанася с четка. След изсъхване на първия слой, по същия начин може да се положи втори. В зависимост от търсения ефект се променят посоките на движение при полагане и изравняване на покритието.